Господин Председател, уважаеми колеги! С този закон се уреждат условията и реда за поемане на общински дълг и за издаване на общински гаранции, както и видовете общински дълг. По отношение на цитирания законопроект ние изразяваме следното становище. Считаме, че изключването на дълга на общинските предприятия от обхвата на общинския дълг, отмяната на фиксирания срок за погасяване на краткосрочния общински дълг и въвеждането на свободен публичен достъп до информация за дълга чрез интернет страницата на Министерството на финансите са положителни и целесъобразни промени, с оглед на които ние ги подкрепяме. Подкрепяме и предложението за нова норма, уреждаща възможността на общините да поемат нов дълг за реализиране на дългосрочни договори с гарантиран резултат, както и предвидено ограничение. По повод проекта за отмяна на чл. 6 предлагам същия да се запази при следната редакция. Източници за обслужване на общинския дълг са определени в чл. 45, ал. 1, т. 1, т. 3, т. 4 и т. 5 от Закона за публичните финанси. Господин Ахмедов, извинявайте, че Ви прекъсвам. Изказвания по философията и принципа на законопроекта, тези предложения могат да бъдат между първо и второ четене. И това е с цел да се синхронизират двата закона за публичните финанси и Закона за общинския дълг. И ще предложим естествено да отпадне и чл. 17 от Закона за общинския дълг, защото така регламентираната забрана противоречи на Закона за местно самоуправление, който урежда правомощията на общинския съвет, а освен това и затруднява инвестиционната дейност на общината. Благодаря Ви. Благодаря.